1924. Безапелационно 53 точки. Точно 14 години великотърновския футбол не е имал отбор в А група. Ето, че Едър 24 направи едно паметно завръщане. От тук нататък успех, каквото само да покаже в елитния футбол. Както разбрахте от господин Панов, следващата седмица мероприятията ще продължат. Ще има още празненства, още прояви, свързани с влизането на етърци в елитния футбол. После време за почивка, а новия сезон започва на 11 август. Благодарим на собствениците за това, което направиха за клуба през това първенство. Но искам специално да отлича един човек. Той в момента не ме чува сигурно. Това е Цанко Цветанов. Знаково момче на великотърновския футбол. Цанко Цветанов, който се върна в Велико Търново и показа, че тези, които са излезли от Едър, могат да се върнат и да работят за новите успехи на великотърновския футбол. Няколко думи от Цанко Цветанов. Скъпи хора, искам да ви благодаря за подкрепата, която ни оказахте. Без вашата подкрепа нямаше да има А група. Let's go!